Взех си куче, момчето. Храст. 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 Харесва му. Харесва ли ти името Храст? Че да натисвай на тях? Тук ти ова, тук ли спиш? Йо. Храста, брат. Виж кой е храст. Храст. О, ти чувам, че? Храст. Ева, бе. Ева ти чувам, че? Ай. Храстолов. Момче. Ева. Ти харесва името Храст. Как така не ти харесва? Ти си куче. Сега забереш. Ева, Храст. Храст. Ева. Да да ме нещо. Има паржоли. Всекакви. 7 вида меса. Ко? Но няма толкова, само 42 езика. Бе, как се паркира Храста там, че паси, майка?